направили една цветна градинка, така че всеки да си набере букет лично за себе си, от знания, от опит и от практика. Нашата глобална концепция е това да стигне до всички хора. Всички да са здрави, щастливи и красиви по абсолютно естествен начин. Защото всъщност само единствено в една свещена прегръдка, в един безкрайен хармоничен баланс, мъжката и женската енергия, само тогава могат да творят. Забравете тези диети и кампании. Тук не говорим за диети, тук говорим за начин на живот, за осъзнат система. Ползвайте си кристалните чаши вкъщи, не ги дръжте прибрани, защото когато кристалните чаши се чукнат, те звънтят и това е резонанс на кристала. Защо решихте да участвате в форум Здраве, щастие и красота? Това е един чудесен форум и понеже помагаме на много хора. Нямаше как да не участвам, тъй като това е едно страхотно събитие за всички хора. Така или иначе всички се интересуват от здравето, от щастието и от красотата си, така че вие сте събрали всичко на едно място и за мен е така голяма чест да бъда част от екипа. Може да намери най-интересни неща за своето духовно развитие, за своя просперитет, материален и изобщо за живота. Моята мисия в живота е да подобрявам здравето на хората без лекарства. В смисъл занимавам се с науката геронтология, но като практика и от тази гледна точка, както казват китайците, много е важно умният човек предотвратява болестите, глупавия ги лекува. Значи основното е превенция. Като начин на живот, това е доброто душевно-емоционално състояние на организма. Защото много ми харесват първо организаторите и защото установих, че това е най-доброто изложение в България. Искам да кажа, че най-добре е направено, най-добре е организирано. Решихме тъй като тук идеята е да се представят продукти от подобен тип, свързани с здравето, с лечението и заради това решихме да участваме. Защото нашата компания или фирма Цептер се занимава точно с здравословния начин на живот и всички продукти, които до момента сме рекламираме и предлагаме на хората, са свързани с промяна в начина на живот, в навиците, свързани с водата, с въздуха, с лечението със светлина, по-малко химикали в дома и бита ни и оттам цялостно здраве. Защото по принцип участвали сме и друг път в този форум. Много ни хареса като обстановка, като самото място, като излъчване, като вибрация е много приятно. И също така, за да представим нашите здравословни продукти. Защото това е едно уникално събитие, което събира на едно място толкова интересни хора, интересуващи се от здравето си, от това как да се чувстват добре, да се чувстват щастливи и да изглеждат красиви. Ами защото това е най-добрата форма, в която хората, които наистина се интересуват от истинските неща за здравето, тук могат да ги намерят. Това е едно прекрасно събитие, което безкрайно благодаря, че се случва, защото няма налог в момента в България на това събитие. То събира толкова много хора, съдби, сърца, хора, които са тръгнали по един нов път на развитие и на живот и за мен е чест и радост да бъда тук. Просто не бих си представила да не участвам в подобно нещо. Създадохте ли нови познанства и контакти?
Това също беше един от плюсовете, които постигнахме, не само да помагаме на хората, но контактите, които имаме с други производители, контакти, които имаме с лектори, с научни сътрудници, с учени, български светила в науката и хора, които са се обърнали към природата, това ни носи много щастие и полза. Не само на нас, но на всички. Разбира се, на всяко такова събиране постоянно се събират нови контакти, които в бъдеще са така полезни. Аз на тях, те на нас, както и хората, на които, разбира се, всички тук сме в тяхна помощ. Така че да, много интересни хора срещнах тук и се надявам да срещам още повече такива. Много. Абсолютно. Но най-важното е да сеем семена, които никнат след нас. Това е най-важното за тези изложения, в които присъствам вече за 5-ти път. На вашето изложение присъствам за 5-ти път. Това е една от най-големите плюсове, че на тези изложения, независимо дали идват или не идват потенциални клиенти, идват потенциални наши партньори. Най-вече сме доволни, че създаваме контакти с много хора, които се интересуват. И да, за толкова кратко време все още, но имаме още доста до края на деня и утре. Да, запознахме се с част от участниците от форума, създадохме както така приятелски взаимоотношения, също така и бизнес. Защото хората тук са невероятни, много ценни контакти. Лични, бизнес контакти, хора, с които се срещаме от градовете, невероятно е, ценно, много. Винаги създавам нови контакти на такива места. Тук има много интересни хора. А според вас българина готов ли е да промени навиците си към здравословния начин на живот? Той вече е започнал. Здравната култура на българина доскоро беше на нулево ниво. Впечатлява ми това, че младите хора особено, майките с деца и въобще младежите са се обърнали вече към този начин, към природата, което е радващо за всички. Ами да, започва. Не всички са готови все още, но започва все повече да се забелязва тая тенденция и този интерес към здравето да нараства, хората да се отварят към нови алтернативни методики за грижа за здравето. Разбира се, всеки интелигентен човек би трябвало да е готов, като разбере особено за какво става дума. Всичко е назряло и както е казано в Библията, когато ученика е готов, Господ праща учител. Значи за мен си мога да отговоря, че ако има дух и ако е в бутилката е отворена. Едно пожелание от вас за Международен форум Здраве, щастие, красота и посетителите му. Пожелавам на всички да са живи и здрави на първо место, за да могат лесно да се занимават с духовна практика. На форума пожелавам все така усърдно да работят, все повече изложения да правят. Интереса към това начинание и особено както те го правят е всеки път по-голям и по-голям. Значи този форум е уникален по много параграфи, така че той трябва да просъществува, също трябва да получи поддръжката на много държавни органи, защото това е нещо уникално и хубаво за хората, хубаво и за България. На всички, които ще бъдат част от този форум, от това страхотно изложение, те сами ще видят всичко колко е прекрасно и че тук е събрано всичко на едно място, което им трябва. Така че успех! Пожелавам много бурно развитие от тук нататък. Форуми всеки месец в различни градове, голям интерес, много посещения и всичко да върви само напред и нагоре. Ами мога да пожелая само да се развива все повече и повече, да се разгръща във всички посоки, да излезе извън границите на България, за да носи повече от светлината, знанието, мъдростта, щастието и красотата. Ами следващото издание на този форум да бъде в София с наистина много широко международно участие.